Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да почистим една дънна платка, да сменим охладителя на процесора, както и да сменим част от RAM паметта. Охладителя беше боксов, интелския стоковия с медна основа. Сега ще го сменим с нещо по-хубаво, с една кула. Така, сложил съм си първо ръкавици, специално за частта с почистването, за всеки случай, аз да не се цапам, а и да не допирам самата дънна платка. Ще ползвам обикновена четка и ще махна прахта. Сега ще ви покажа точно къде се е наслоила прахта. Обикновено тя се спира около сокета на процесора, в самата RAM памет, охладителя на южния мост, така да се каже, охладителите на волтаж регулаторите, разни слотове и други такива издатини в кавички, които спират въздушния поток и съответно прахта, която се носи заедно с въздушния поток, спира и се задръства точно по тези места. Всички PCI Express слотове, аудио и LAN чиповете, кондензаторите също спират прахта. Отдолу портовете, които са за USB, за аудио, за RGB, абсолютно всички тези портове спират въздушния поток. Така, ще минем хубаво с четката, да можем да махнем цялата наслоена прах. По принцип тази дънна платка няма чак толкова много прах. Основно около сокета и около охладителите и VRM-ите. Около RAM паметта почти няма, тъй като все пак съм поддържал сравнително чиста, но да кажем, че от около месец-два не съм чистил и сега вече си е необходимо. А така или иначе ще сменим охладителя, защо да не ги комбинирам тези неща. Така, почистваме хубаво захранващите елементи, кондензаторите, самите радиатори отдолу също ще са хванали малко прах, махаме и нея. Внимаваме, когато почистваме, да не натискаме много силно и все пак гледаме в една посока да изкарваме прахта, за да може, тъй като когато изкараме, тя все пак ще се спира и в други компоненти, накрая ще минем тях финално, за да я махнем изцяло от дънната платка. Както виждате, процесора не съм го махнал от сокета, за да предпазя пиновете, евентуално да не ги изкривя или нещо подобно да се случи, което е много неприятно. Изправянето на пин в сокета е трудно начинание и няма нужда да си причинявам тези главоболия. Може би виждате, хвърчат разни парченца прах, които се сдвоили, строили и са станали малко по-дебели. Те са опасни, особено ако попаднат в някои открити елементи и могат да направят такъв съединение или да се самозапалят. Естествено няма да горят дълго, но няма да е приятно. Ще мирише на изгоряло и ако са много едно до друго, наистина може да направят някаква щета по дънната платка. Така, приключваме с почистването, оставяме четката настрани, сваляме и ръкавиците. Идва време за смяната на паметта. Не, за забърсването на процесора първо. Нека първо да го забършим, после ще сменим паметта. За тази цел първо ще взема мокри кърпи. Обикновени мокри кърпи, с които ще махна старата термопаста. Хубаво е да се маха старата термопаста, да не се преизползва, особено когато това ще е основната ви конфигурация. Дали ще е за игри, дали ще е за нещо друго. Ако дълго време няма да сменяте пастата, сложете си чисто нова паста. Защото ако използвате стара термопаста, махнете веднъж охладителя, сложите го втори път, трети път, четвърти път, след всяко махане се образуват едни въздушни джобчета или балончета. Съответно те задържат топлина, качеството на охлаждане спада, процесорът ще загрява повече, охладителя не е ефективен и разбирате на къде отива цялата работа на по-високи температури, което не е желателно. Целта ни е да свалим максимално температурите. Така, обирам добре цялата основа. Заради тези ламелчета отстрани ще останат боклуци, после може да си ги продухате, за да паднат. Така, добре, след като сме забърсали всичко, сега ще подготвим и новият охладител. Само да подсуша стария боксовия, което най-вероятно ще се го сложа някъде за тестови цели, някоя друга дънна платка и друг процесор. Така,
подсушавам и този процесор, тъй като сега ще слагам термопаста и охладител. Трябва да е сух, да няма никакви остатъци от мокрите кърпи, защото това ще попречи на термопаста. Може даже да я разгради, ще стане много лоша ситуацията с топлоотделянето. Така, това вече ни трябват тези кърпи. Сега да сменим малко RAM памет. Тези 4 почки изобщо не са еднакви. Има само 2 еднакви, другите 2 са тотално различни. Първо ще ви покажа тази с червеният охладител. Само тези да ги върна, те ще си останат. Тази с червеният охладител е 8 гигабайта. Мисля, че беше Team Group Elite, точно така. DDR4. А ето тази по-обикновената е една 4 гигабайта DDR4, която ползвам за тестови цели. RAM Excel. Съвсем обикновено, нищо претенциозно. Ще сложим едни ADATA XPG хубави памети, 2 по 8 гигабайта. Мисля, че бяха, да, 2 по 8. С по-високи частоти и с по-хубави тайминги. Естествено, те не съвпадат с тези, които вече съм сложил на дъното, така че в BIOS ще задам да си върне заводски настройки и да си засече някаква частота и тайминги на двата чифта памети, на които ще могат да работят. Тъй като това е малко на късмет, ще ги изтествам, ще пусна няколко тежки приложения в последствие, че като сгубя конфигурацията, за да видя, че тези памети се разбират. Въпреки, че дъното е сравнително ново, не е много старо, BIOS е адекватен, Wi-Fi процесор е хубав, 8 поколение и 58500. Все пак трябва да се изтестват паметите. Винаги може да стане фал. Така, това е процесорчето. Така, да, може би забелязвате, че го слагам на Strix H270F. 8 поколения не работят с чипсет 200, но това дъно е модифицирано с модифициран BIOS, а на самия процесор отдолу самите контактни кърченца са леко модифицирани. Има една лепенка, която изолира част от кърченцата. Затова може да работи на това дъно. Така, ето това е захващането отзади. Пластмасовата задна планка, на втората дупка трябва да сложа едни болченца. Тези болчета ще минават през дъното и после на тях ще навия едни, как да го кажа, гнезда. Те са едни нещо като рейзъри, за да могат да държат тази задна пластмасова планка и над тях ще се хванат планките за охладителя. Те нарочно правят едно отстояние, за да може охладителя да не слиза много надолу, когато го затягам. Да може да си легна процесора и просто да го затегна леко, да не натиска процесора с повече напрежение, както и компонентите около него, които в случая са само соките и евентуално кондензатори, но той е компактен, мисля, че няма да ги опре. Така, готово. Задната пластмасовата планка слагаме, тя е огледална, няма значение как ще се сложи, дали наобратно, дали така, абсолютно без никакво значение. Така, слагаме дъното отново на бюрото и сега ще поставим едни пластмасови, силиконови подложки. Тези подложки ще пазят дънната платка. Така или иначе дупките не минават през контактни писти, но около тях има и контактни писти. Те се виждат и на клипчето. Тези силиконови уплътнения, така да го кажем, те ще пазят точно тях, защото тези винчета, така да го кажа, аз им казвам рейзъри, но те са си винчета, могат да се пренатегнат. Ако се пренатегнат, те ще счупят дънната платка. Тя е многослойна, но ако ги пренатегнете, всичките тези слоеве се сплескват един друг и е много вероятно някой от вътрешните слоеве да деградира или да се пукне. Вие няма да го видите, дъното в най-добрия случай ще работи с проблеми, в най-лошия случай даже няма да изгрее. Просто ще хвърля някаква грешка или изобщо няма да зарежда. Няма да стига нито до BIOS, до никъде. Никакви проверки, нищо. Като мъртво дъно ще. Така, имаме си 4 такива винчета да завием. И после ще сложим охладителя. Охладителя е Deepcool. Мисля, че Gamax беше серията GTE
RGB2, ако не се лъжа, с RGB подсветката на вентилатора. Охладител е доста приличен, 4 топлинни тръби по 6 мм, контактуват с капачката на процесора, вентилатор е 120 мм, не съм сигурен на какви скорости работи, но със сигурност може да охлажда този процесор без никакви проблеми. Ето така изглежда задната пластмасова планка, поставена и закрепена с дъното. Вече няма да мърда никъде. Сега следва вече да сложим охладителя и да го затегнем за нея. Така, да, тези кондензаторчета са малко сурнати и трябва много да внимавате. Защото ако при по-силен натиск може да ги изкъртите от дъното и става голям проблем. Ако заедно с тях отнесете и нещо от самата платка, от слоевете, тогава няма оправяне. Само кондензатори могат да сминат, но отнесете нещо от слоевете край. Приключваме. Така, това е охладителчето. Както казах, медни тръби, стандартна основа. Горе е черно, ламелица сиви, нищо по-различно. Това захващане е било за AMD, така че ще го сменя. Комплекта има естествено и за Intel. За почти всички сокети на Intel от 1.1.5 HIX, 2011, 2066, дори последните 1200 и 1700 сокети. При AMD естествено AM3, AM3+, AM4, AM5. Те си почти обратно съвместими. Ако не се лъжа, само AM5 имаше леки разлики, но тук се поддържа, няма никакъв проблем. Тестваме преди да го сложим, защото ако объркаме посоката на захващащите планки, после ще трябва наново да се разглобяват, да се завъртат, пак да се слага охладителя. Ако сме сложили и паста, става много тегъл. Както ви казах, балончетата образуват ли се, спада ефективността на охладителя. Затова гледам преди да нанеса пастата, да си изтествам всичко. Че охладителя си пасва, че планките са така, всичко. Налагам си го просто върху процесора, естествено внимавам да не удара процесора или охладителя и си тествам посока, завъртане и така нататък. Така, само да захвана планките, малко по-бавно става, защото няма много място за игра с отверката. Така, сега. Хубаво е, естетически е приятно надписа да гледа надолу. Както е надписа Strix върху охладителя на VRM-ите, така е да и надписа на охладителя надолу или назаде. Точно така. Навътре естетически не е приятно. Няма да съвпадне с другите надписи. Може да ви чувърка отвътре, да го смените. Така, сега идва време да поставим и пастата. Аз имам една кутийка с насипна паста, върши чудесна работа. Не е топ паста, но е напълно достатъчна за тези цели. Ще свърши работа. Слагаме с една права отвършица малка, само да точно така да фокусирам, да ви я покажа. Не е най-малката, малко по-голяма отверката. Загребвам си паста и ще я сложа върху капачката на процесора. Буквално ще я намажа върху капачката. Някои видеа препоръчват да сложите топчица, сложите няколко топче, сложите хикс. Аз процедирам по този начин. Разтивам си я, намазвам си я и после вече като прилепя охладителя го оставям той да си я притисне, да си довърши разтиването на пастата до краищата и съответно да си охлажда. Тук е много важно, като мажете паста, да не мажете по краищата, да не мажете до краищата. Мажете малко преди тях, тъй като охладителя като я натисне, той ще я бутне към краищата. И ако пастата провежда електричество и падне на дънта платка и се свържи с сокета, ще стане доста неприятно за цялата система. Затова за по-сигурно може да заложите на паста, която не провежда електричество. Има такива. Най-известната е на Arctic, MX4 и MX5. Почти съм сигурен, че и тя. MX6, само трябва да видите дали пише, че е non-conductive на кутийката. Тя също ще свърши работа. Разликата между трите естествено е ревизиите. MX5 и MX6 са по-нови, съответно с малко по-голям перформанс на охлаждане.
MX4 си е стандартна, тя е старичка паста, доказана във времето, работи. Ако имате от нея, слагайте си от нея. Ако не, купувайте от по-новите. Ще малко само да концентрирам и да размажа. Дори да не намажете толкова много паста, ако сложите само в средата, в повечето случаи това ще ви е достатъчно. Просто натиснете леко охладителя, за да си я разтели. Ядрата и всичката изчислителна техника, така да го кажем, ядрата и другите изчислителни блокове се намират по средата процесора. Естествено, нарочно са сложени така, за да може по-равномерно да се разпределя топлината. Каквото остане по отверката, много внимателно на основата на охладителя си го оставям. Много внимателно, за да не надерете топлинните тръби, защото ако ги надерете, първо, това е грозно. Второ, това прави едни вдълбнатинки, които трябва да се покрият от термопаст. Тя трябва да влезе в тях, за да може да предава топлина. Ако там не влезе термопаста, става много по-голям въздушен джоб от тези балончета, които се образуват. Извинявам се. Които се образуват, когато отлепите охладителя. Така че внимавайте. Работете бавно и не бързайте. Това е най-важното. Така, поставям си охладителя. Той сега вече ще почне да си натиска пастата. Тя все още е мека, защото е прясна. И ще си се намести. Аз ще го прихвана. Само ще трябва да си вземе на друга отверка, защото тези винчета са с една друга отверка. Така е, като не съм подготвен за точно тези винчета. Така. Сега ще го захвана с тях. Те са с пружинки. Съответно, не затягайте до край. Не затягайте така, че да сложите, да натегнете самата пружина да е под голямо напрежение. Затова тя е пружина. Тя ще си натиска надолу самият охладител към процесора. Сега ще ви кажа и как точно да прецените колко да затегнете, тъй като това не го пише никъде ни в ръководство, нито една книга не го пише. Когато затягате, първо слагате едно винче, но не го затягате до край. Затягате го колкото да не мърда охладителя. Така. Слагате второто от другата страна. Най-добре на хикс, т.е. на кръст. По този начин охладителя първо ще е легнал на едната страна, като го затегнете така от другата страна, той ще тръгне да ляга на другата страна. Едно, че ще си разпредели термопаста по-равномерно, второ, охладителя е по-сигурно закрепен по този начин. Сега ще сложа третото и съответно четвъртото винче от другата страна. Така, нито едно от тях не съм затегнал до край. Затегнал съм, да кажем, на 40%, ако го измеряме така. Как преценявам? Ами в момента охладителя халтави. Затягам няколко оборота. То на камерата се виждат много обороти, но де-факто не са толкова много. Верайте ми, 2-3 оборота, не повече. Затягам си ги пак на хикс, всичките винчета и отново ще пробвам. Ще размърдам охладителя, за да видя как стои. Да. Още халтави. Той се вижда как си ходи, самите планки, как мърдат под винчетата. Ще затегнем още малко. Затегнем ги. Хикс отново. Тук вече може и да не е на хикс. Тук не е задължително. В началото е важно, но вече второто, трето затягане не е задължително. Ето, охладителя вече не халтави и де-факто съвсем малко. Не като преди малко. Ще затегне още малко, но в този случай той вече е по-стабилно прикрепен. Ако можете да дигнете дънната платка с охладителя, нали, когато няма видеокарти и други неща, ако дигнете с охладителя и усетите, че е стабилна, тогава той е захванат добре. Отделно, ако спре да халтави, да шава, значи е захванат. Така, това е вентилаторчето, RGB 120 мм и сега да преценим как да го сложим, тъй като той си има и кабеляци, да не забравяме и за тях. Ще трябва да си ги свързваме. Кабел за RGB-то и кабел за самия вентилатор да се върти и да го контролираме като обороти. Само ще махна тези телчета, защото после ще ги слагам наново, когато правя кабел, менеджмента на кабелите.
За момента трябва да са ми опънати максимално кабелите, за да си преценя как да сложа вентилатора, как да го завъртя и съответно кабелите после да ги скрия някъде в страни. Така, вентилатора е с едни скобички, много удобни и се захваща директно за алуминиевите ламели на охладителя. Лесно, но все пак има малко напрежение. Готово. Намествам си го и сега е време да преценим кабелите какво ще ги правим. Така, този по-дългия, естествено, той е за RGB-то и може да остане отстрани. А този е за оборотите. Него трябва да го свържем на самия хедър, който пише CPU Fan. Това е основният хедър за вентилатора на процесора. Дъното, когато няма вързан вентилатор на този хедър, много ще го кажа, ще изкара грешка. Повечето дена валят грешки и не позволяват на потребителя да бутне по-нататък след BIOS. Карат го да влезе в BIOS и да гледа къде е проблем. То де факто проблем няма, вие сте го вързали просто на друг хедър, вентилатор. Преместете си го на CPU Fan, за по-сигурно. Така, това е останалата част от кабела за RGB-то, която вече ще отиде към RGB хедър на дъното. Дъното има такъв хедър, като имайте предвид, че може да видите на самия кабел, че пише 12 волта. Преди бяха на 5 волта, новите вече са на 12 волта. Само да фокусира камерата. Още малко. И ще видите точно от коя страна пише 12 волта. Точно така. Това е захранващия порт, останалите са Green Red Blue, нали, гръба. Там, където пише 12 волта, тази част, нали, тази посока, трябва да се вържи към 12 волта, 12 волтовия пин на дъното. Сега ще се опитам да фокусирам, да го видите. Естествено, той се вижда, нали, надписано. По същия начин 12 и GRB. Green Red Blue. Точно, ето. Тоест пише RGB header. 12 волта. Вързвам го така, защото ако го обърнете наобратно, има вероятност да успеете да го вършите най-вероятно. Тук няма защита. И ще изгорите дъното или вентилатор. Мен ми се е случило, горял съм така RGB хедъра на дъното. Много неприятна ситуация. После самия хедър вече не работи. Пистичката е изгоряла, най-вероятно чак до контролера на RGB-то е стигнал и вече нямаше RGB. Извинявам се, но тук фокуса малко се изгуби. Сега след малко ще се възстанови. Няма да го вързвам сега кабела, тъй като тук имаме да слагаме видеокарта и други разширителни платки. Ще го вържа после, когато го сложа в кутията. Като го сложите в кутията, не забравяйте да сложите всичките болчета, да се хване стабилно. SATA портовете са отзад за дисковете, видеокарта слага последно, защото слага най-лесно. Захранването на процесора, също да не забравяйте, и 24-пиновото захранване на самата дънна платка. SSD-то вече е сложено. Това беше клипчето. Ако ви е харесало, дайте един лайк, споделете го и ще се видим в следващото клипче. Чао и до нови срещи!